Здравейте хора, аз съм CrazyCraft Тере, както бях Crazy Gamer TV, вече го сперих с CrazyCraft Тере и днес ще играем Евротouch на телефона и да започваме да играем. Много трудно се играем. На тука, завивай! Пангалчо. Трябва да се оправя после. За боя не съм добър! Фак! Абе, майка ти! Сега един полицай, ако ми дойде, как караш ти, ще ми каже, че аз карам на тука, Шш. Майка ти стара. Няма да си плащам танка, бе. Кой се дай сега? Какво става от тука, Паси. Ой, ми малко! Ой. Той ако се махне от пътя ми, добре ще стане. И сега го дай. Майка ти. Абе, махайте ме се от пътя, бе. Аз съм пиян, затова не мога да карам. Ще мина, ей. Лодник мап. Лодник мап ли, бе? Мамичката, тиши, еба майката. Fuck up! Да спускам фаровете, защото е тъмно. Какъв тъп шофьор съм. Нема да карам. Ще карам тук. Ето ще мина. Ето тъй се кара. Кара! Майка стар. Айде завивай, бе. Абе завивай, ако. Какво е това мекичко завиване? Как ще да го ударя това? Ейс. Сега сме добре. Ония коли минават яко. Сега се забравих. Тук, що той е справа. Май си го спрели. Айде мини ги, мини го той, айде, бе. Един час може да го минеш, Аз ще му троя. Още минус 50 лева. Майната ти дай. Аз гърва тура.
И 20 минус. Минус 300, майко. 300 и нещо вече. Ето ако не може да излезе. Какво стана, не знам. Хора, това ще бъде от тази тъпа игра. Надявам се да не ми е харесал. И сега ще изтрия майка и